Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли във вторият епизод на Airsoft. Предният събра 6900 лайка и така като гледам на абсолютно всички ви харесам. Така че искам този път да ударите тежко лайк бутона и да съберем над 10 000. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че и днес в 16.00 съм нажила Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието, а сега ви пожелавам приятно гледане. Сега като мине инструктажа ще ви разделиме на два отбора и ще ви разпределиме по равно сини и червени ленти. Като голямата група, къде сте, не знам, 15 човек ли бяхте, колко бяхте? 14. Значи, ако не държите да сте заедно, предпочитам да ви разделя, да има половината от вас, нали, с хора, които са ветерани, да, половината от вас, нали, да има да са балансирани, да, защото иначе няма да е много интересно. Така, сега, набързо правилата по терена, пътя, по който влезете през портата, двата завоя, където ги направихте, включително до тук, е задната граница на терена. Това означава, че натам не се играе. Цялата игра е насочена натам. Значи асфалтовия път, тук ви е границата, тия гуми, където сме ги сложили тук и е тук на двата завоя, не са укрития, са ограничения да не ходите по-надолу. Надолу вече не се играе. Значи, ено това нагоре е оградено с ламаринена ограда, така че нагоре ще се ориентирате без проблем. Но не искам насам да излизат. Другото, цигари по време на игра или докато се изтегляте към базите, такива неща не искам да виждам, защото е много сухо и се запалиме. Само в базите пушите, като базите са тази, която сме в момента, едната и другата е една по-малка, която е точно на входа при портата. Около двете бази има ограничения, които сме ги направили с варели, гуми или палета, на които има червена маркировка, червени хиксове. Значи, ако сте от тази база и дойдете прекалено близо тук до базата на противника, поради някаква случайност, не можете да влезете тук в тая база. Има се едни ограничения, които ви спирате, нали, до някъде, за да може другият отбор да реагира, да излезе по някакъв начин. И обратното, от тая база насам също има ограничения. Тези ограничения искам се спазват също, като тук на високата сграда също има до третия етаж. Сме сложили една червена лента, по-нагоре вече е опасно. Където има счупени прозорци. Значи няма проблем да играете по етажите и на останалите сгради. Просто ако ще се стреляте от етажите с някой, който е долу, стреляйте от прозорците, които няма вече стъкло. Не се крийте зад прозорци, където има стъкла, защото то другия къде на 60 метра мога да не вижда, че има стъкло и да го щупи и всичко ще отиде във вас. Така че внимавайте с това нещо. Като цяло внимавайте с всичко, особено се обръщам към тези, които не са играли. Внимавайте, не се преметете толкова, не скачете, защото все пак виждате какъв е терена. Можете, нали, да стане някакъв инцидент. Ако случайно стане нещо, само тогава единствено разрешавам на който идея да вика стоп игра, ако има инцидент. Като чуете стоп игра, разпространявате из целия терен, но това е случай на инцидент. Не искам някой да си казва стоп игра, защото е решил, че примерно някой нарушава правилата или някой друг прави нещо си. Ако имате проблем с някой играч, казвате ми на мене, на Гришката или на Слави, момчето в колата, и ние ще преценим по какъв начин да се отнесем към този човек. Не искам да се карате или такива неща. От сега ви казвам, няма Airsoft игра без разправи за някой, къде не си признава. Дали сте го оцелили или не сте го оцелили, никой не знае. Вие го виждате, че го целите, той казва, че не е оцелен. Такива винаги има, неизбежно е. Просто не влизайте в много крайни спорове за това нещо. Ако има някой, който прекалено очевидно не си признава, казвате ни пак на нас тримата и така нататък. Ако имате проблем с репликите, е по същия начин. На мене, на него и на Слави. От двете бази ще има топчета за всички, които са с наша екипировка. След малко като приключен инструктажа, искам само тези, които са с екипировка под найем, да дойдат при мен, да им покажа как работят репликите. Така, по терена. Двете бази, сгради, които са маркирани с червено. Тази е тръбопост, излишно да казвам защо не искам да влизате вътре. Ние сме я залостили, но все пак не се опитвайте да влизате. А другата, която е в червено, наравно не е нещо опасно, просто на подземието има едни варели, които
доста неприятно нарича, не знам ясно какво е. И просто за момента не я играем, но пък на покрива и около нея няма проблеми, можете да си играете без проблем. Така, сега. Правилата за Airsoft. Влизате, разпределяме се двете пази, ще дадеме сигнал, ще влезнете двата отбора по едно също време. Когато ви оцели едно топче, няма значение дали ще е по репликата, по обувката, по каската, дали ще ви закоси само. Дигате ръка или реплика, силно викате оцелен и размахвате реплика ръка. Искам да е ясно за другия, че ви е оцелил, защото иначе какво следва, той продължава ви стреля, вие вече се нервирате и почвате го псувате и мен така стават разправите. Значи, оцелят ли ви, искам да покажете на другия, че ви е оцелил по някакъв начин. Викайте, махайте, каквото решите. Така, оцелят ли ви, тръгвате към базата, от която реално сте започнали игра, държите ръката, нали, вдигната, казвате периодично, бит минава, нали, да не ви стрелят още докато се прибирате и не коментирате с отборниците ви кой ви е убил, къде ви е убил, къде се е скрил, колко още има по него, това нещо чак в базата. Значи, докато се изтегляте по терена, правилото е мъртвите не говорят. Като казах, е препоръчително, бит минава единствено, казвате. Така, сляпа стрелба, което означава, не можете да тичате напред с репликата, да държите назад и да стреляте, или пък примерно да я мушнете в някоя тупчица и да стреляте на сляпо, защото примерно знаете, че там имат противникови играчи, или да показвате зад някоя стена и да стреляте така или отгоре. Прозорците, да, смисъл това много често и миналия път. Момчето застава на прозореца и си показва ръката и стреля, в смисъл ти, аз няма как да цела, ти няма как да ме цели, защото не гледаш къде. Да, това се нарича сляпа стрелба. Да, това са, нали, чудо... Не искам това да го виждам в никакъв случай. Значи показвате се заедно с репликата, стреляте, прибирате се. Така, хем вие имате по-голям шанс да го оцелите, хем и той. Така че това е задължително правило. От друга страна, друго. Стрелбата под дистанция, искам също да ви обърнете внимание, всички, които са с екипировка под найем с наши реплики, могат да стрелят и от близка дистанция всички реплики са на под един джал. Всички, които вече сме им измерили репликите там с техните, си знаят. Значи има такива, които трябва да спазват 10, 20, 40 метра, те си знаят. Останалите, които сте с нашата екипировка, можете в сгради, насякъде, няма никакъв проблем, репликите са пригодени за насякъде. Но все пак, ако можете да го оцелите някъде другаде, не го целете в главата, логично. От хората, които са със собствена екипировка, има хора, които имат гранати. Значи гранатите, те са звукови гранати и гранати с топчета. Ако е звукова граната, тя пада до вас и гърми, не може по никакъв начин да ви нарани, просто гърми. Значи ако падне звукова граната до вас в радиус 5 метра, значи може и целият отбор да сте в този радиус, елиминирани сте. Единственото нещо, което ви, нали, ви спасява от гранатата е масивно туклена стена. Ако сте от едната страна на стената, гранатата падна от другата, не сте елиминирани. Ако успеете се скриете толкова бързо, окей. Но при всички други обстоятелства, гуми, варел, каквото ще да е, щит, не ви предпазва. Ако е граната с топчета, е ясно, че като падне, трябва да ви оцели топчето гранатата, тогава сте елиминирани. И пак казвам, няма значение дали ще ви цели по репликата или ще ви по обувката или някакво место, което примощитате, че рано може да не си признаете, значи едно топче ви цели и сте елиминирани, за да избегнеме всякакви такива разправи. Приятелски огън също се брои. Ако някакви по случайно с двама от един същи отбор се застрелят, пак трябва да се върнат към базата, рикошетите не ги брои. Пак с цел да избегнем разправи, така че това е откъм стрелбата. Добре, ако няма въпроси, направо започвам към сценария и съответно започваме играта. Нещо? Нищо. Добре. Така, в момента на терена има 5 касети. Пластмасови касети. Като каква е идеята на сценария? 3 от тези касетки са маркирани с зелено тиксо. В тези касетки съответно има предмети. Тези предмети са едни ПВЦ тръби жълти, които имитират снаряди, и едни дървени трупчета, които имитират златни кюлчета. Така, в тези три касетки са реално предметите, които вие трябва да намерите и да съберете. Другите две касетки са маркирани с синьо и с червено. Обаче,
така сме ги сложили, че касетката, която е на синия отбор, е в трезора на червения и обратно. Така, сега показвам къде са трезорите и каква е целта да са там касетката. Значи отбора, който започва тук, ще е червения отбор. Съответно, те трябва да дойдат чак до ето тази банка, която сме кръстили да върнат банка, която вътре е равно от техната касетка. Реално целта на червения отбор, на синия отбор е да си вземе касетката, която им е основната с техния цвят. Както казах, на червения отбор базата им е горе, касетката им се намира чак ето тук, това е трезора на синия отбор и обратното. Синия отбор започва от тук, касетката им се намира чак горе, което е трезора на червения отбор. Старата база. Да, за които се идва. Как става взимането на касетката? Двама човека трябва да я хванат и да я носят. Няма проблем, нали, да тичат с нея, нали, да ходят бързо, но нямат право да стрелят. Значи съответно трябва поне един, нали, да има стек да ги ескортира. Двама човека ще си... касетката. Моля? Ако оставиш касетката, може ли да стреляш? Оставяме на земята, стреляме. Земята. Оставяте, стреляте. Окей, но докато се движите, нали, целта е да има някой с вас, който ви ескортира. Пак повтарям, двама човека носят касетките, които са в червен и син цвят. Тези касетки, които всъщност трябва да си ги вземете от противниковите бази. Така, другите касетки, които са с зелен цвят, тех не ги пипате. Те са на локации с терена, горе-долу са скрити. Трябва да ги намерите и просто да взимате предметите от тях. Както казах, жълти тръбички и златни трупчета. Значи как става това нещо? Отивате, един човек може да носи само един предмет. Взимате предмета, няма проблем да тичате с него, да стреляте с него или каквото и да друго да правите, играйте си по същия начин. Целта ви е да съберете колко може повече предмети от тези зелените касетки, които са скрити, и да си ги сложите в касетката, която е с вашия цвят. Но за тази цел първо трябва да сте си я взели. Ако съберете предмети, обаче нямате касетката, реално те не ви се броят. Вие можете пак да си ги съхранявате тук в трезора или в другия трезор, нали, за другия отбор, но ако нямате касетка с вашия цвят, не ви се броят. Значи най-основното нещо ви е да си вземете касетка от противниковия трезор. Веднъж вземете ли касетките и почвате да събирате вътре предмети, противниковият отбор има право да нахълта във вашия трезор и да почва да взима предмети от вашите касетки. Така че не свършва до там. Значи взимате ги, но после трябва да ги пазите. Те не могат да ви откранат пак касетката, но могат да ви кранат предметите. Защото те веднъж предметите, като ги съберете от средата на терена, от неутралните касетки, после играта продължава. Можете да се нападате в едната и другата, нали, не база на трезор и да се крадете предметите. Така че е еднакво важно хем да си вземете касетката, хем после да я пазите, защото другият отбор може да ви вземе предметите. Пак казвам, носите само по един предмет и касетките, които са маркирани в зелено, не ги пипате. Те седат където са там. Носите си само касетката, която е с вашия цвят на лента. Така че общо взето е това. Ако някакви въпроси има да казвате, да? А ако ви целят, докато носите предметите, все пак имате ли право да си ги носите в базата? Значи ако те оцелят, носиш предмета, го пускаш на земята и си отиваш в базата и се радиш. Айде, момчета. 10! И момиче! 9! 8! Аз съм брат. 6! 6! Дай! Газ! Към нашото! Включваме турбо режим.
Какви сте? А? Добре. Назад, назад. Излага ги, излага ги, излага ги. Къде са? Къде са? Знам. Искаш пробвай да вземе касетката. Къде? Там къде пълзах. Хайде. Да минем от тука, от тука. Виж, ела, ела. Ела, ела. Ела да виж къп. Нема флет. А? Нема флет. Супер. Давай, Васко, виждам. Давай. Стреляме са. Аре, бе, Боби. Селен!
Оцелен! Е, Гошо, оцелихте, бе? Не. Оцелен, оцелен! Тук той пич го оцелих няколко пъти, той обаче продължи да ме стреля и накрая какво се оказа, че и двамата сме оцелени. Ядосах се, но какво да се прави? Айде, оцелен напън! Давайте, давайте, печелиме, печелиме с едно друпче! Браво! А, не седно! Колко са, бе? Бързо, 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 бързо! Е тук в ляво, е тук в тази сграда. Ляво, ляво, ляво. От тук може? Не може ли? Оцелен, оцелен, оцелен! Десна! Вкарвайте, вкарвайте! Първата игра взехме абсолютно всички неща от зелените касетки и спечелихме с 8-0. Тук
тук обаче е на път да доставим нашата касетка в трезора. Гръмнаха абсолютно всички с граната, а мен ме убиха преди това. А ако се чудите защо първата игра не е заснета или по-скоро не е качена, защото имах проблеми с оръжието половин час, нищо не направих, нито ме убиха, нито аз убих никой. След което отидох и трябваше да ми оправят оръжието и то нашите бяха свършили вече всичката работа и аз просто трябваше да стоя на едно място и да пазя касетката. Вау, беше направо мазало, днес мисля, че се справих доста по-добре от миналия път. Освен това терена беше според мен доста по-интересен и имаше доста повече места. Надявам се и на вас епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и разбира се да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!